Lately, I've been losing sleep. Здравейте, хора! Аз съм БГ Стивън и днес ще играем Майнкрафт. Сега ще създадем един нов сървър, ще го кръстим Survival, защото ще играем на Survival мод. Така. Difficulty 1. Съжалявам за звука, ако е малко лош, защото още съм на телефон и не съм голям експерт в вършенето на клипове. Това е моят първи клип и да видим дали ще ви хареса. Спална ни на много хубаво място за мен, защото можем тук... ето един вълк, него ще го оставим на мира. Ще си съберем дърво, гъби, за да си направим супа, за да можем да ядем и много различни работи. По тези камъни е възможно на Minecraft Pocket Edition. В принцип на някои под камъните може да има спаунер, така че трябва може да се провери по-късно. Ето тук много хубаво място, може би ще живеем ето тук, този тунел. На мен лично много ми харесва. Ще запълним едната страна. Ето насам даже имаме и мина, към която можем да ходим. Ще видим. Сега първо да си набера дърво и гъби, за да мога да си направя храна. Но като гледам, трябва да открия червени... ето е малко червени гъби. Ще стигнат за 2 супи. Ще видим после как ще се оправим в бъдещето. Ще взема малко обикновени гъби. Сега малко дърво. Някои от повечето хора мислят, че е по-удобно да си играе с ключа, но според мен това не е вярно. Аз харесвам да е с кръгче, защото мога да видя колко ми остава до края на счупването на блока, отколкото да гледам тези, които се получават при счупването квадратчета. Така на мен по принцип повече ми харесва да ми е с кръгче. И... нека да започнем нашето местенце. През вечерта тук малко повече може да се спалне някое чудовище, но ще внимавам без това да не се случи. Смятам да махна по едната стена и да я таковам с преработено дърво. Дано се получи все пак. Време е за един крафтинг тейбъл и за малко пръчки. Оставаме ето тук крафтинг тейбъл. Правя си една кирка. Малко купи. Сега ще си направя 2 супи. Един чест. Ще го поставя тук. И ще събера още малко дърво да си направя чаркол. И така. Оттам виждам и лава, което е страхотно. Так му мога, ако си намеря айрон, да направя кофи, да мога да взема лавата, да си направя недър портал заедно с вода. Някои хора може би не знаят как се прави недър портал без да ползваме диамантена кирка, но повечето от вас може би ще знаят. Точно това аз мисля да направя. Оттам видях още червени гъби, доста. Те ще са ми от полза доста. Ако намеря бонмил през вечерта, като убия някой скелет, първо ще теймнем куче, после ще търсим за още скелети, за бонмил, да мога да правя тези гъби големи, да си фармя гъби за супи. Предимно това може би ще ям, защото тук почти не се спамват животни и не знам как ще открия овце. Но докато съм в камера някой път, все пак, нали, аз ще заснимам още през време в камера, но
по някой път може и да не снимам, може би само за другия път, за да не е такова. За да да не ви харча времето в пътешествия на къде, за това, да не ви харча времето за пътешествия към, как да го нарека, пътешествия за животни. И сега първо трябва да си наберем камък за печка. Ще започнем ето от тук, наблизо. От тук виждам, че има една пропаст надолу. Да внимаваме да не паднем вътре. Първо ще събера 8 за печка, после още 3 за брадва, още 3 за кирка и още 2 за меч. Най-важното, което ми трябва. 6, още 2 за печката. 8, още 2 сега за меч. 3 за кирка. И мисля, че сме готови. Така, да ви кажа нещо относно за мен. Аз мога да снимам и на клипчета и на други поредици. Ще правя и забавни игри. Пишете ми в коментарите на какви игри искате да играя. И така. Сега да си оставим в честа важните работи. Трябва ми за брадва, но после ще си я направя. Тук без да искам съм сложил таймера за клипа и просто не мога да натисна бутона Хикс, но ще успея. Ще хапна една супа, защото като гледам почва да ми пада хънгъра. Пишете ми в коментарите колко бутчета даваше една супа, защото аз съм забравил. Ще има, както казах, поредици, но някои от тях аз ще си ги избера. Може би като Asphalt 8, Mortal Kombat X. Аз по принцип не съм много фен на футбола, така че не ми казвате да играя в FIFA. Просто нещо така не ми допада, въпреки че всички други хора знаем, че обичат футбол. Но аз по принцип не обичам. Аз съм при това, не съм толкова много голям, че да съм майстор. Играя Minecraft Pocket Edition от 3 години. Поне 3 години. Свикнал съм по-бързо да го натискам. Така, да си ям още супа. Сега ще сложа печката. Следващия клип няма вече да е там това място, това нещо. Ще смелтнем дървото, за да... Аз ще събера няколко... Много е трудно така. Ще събера няколко дървени материали. Ще си сложа кирката, тя няма да ми трябва. Ще я сложа направо нея. Така ще стане по-бързо. Ето. Ще получим чаркол. Ще го използвам за факли, тук да осветя вътре. Ще запълня сега едната стена. И така. Да знаете, моите клипове няма да са толкова дълги. И съжалявам, че сега не съм пуснал Sound Volume, но ще го пусна следващия клип. Така че се подгответе. Дано ви харесват моята поредица на Solo Survival. Тук като гледам още една гъба. И така. Имаме поне едно чаркол, то ще ми стигне за сега. Само заради една факла. Тук грешно място. Ето така, 4 факли. Ще осветим тук. Тук. От камера ще намери овце.
Тази нощ ще се бием с скелети, както казах. Сега ще потърся още... Ето тук ще взема камъка да направя едната стена на къщата. Защото все пак не искам да е с два изхода, искам да е с един. Не, всъщност може би ще е с два, просто да направя така, че да има място само за врата. Почва да се стъмва, по-добре да се прибира в къщата, която още не е довършена. Ще сложа тук стена, някакси. Ще се опитам да харча минимално материали. Ето така. Хоп. И още 4 ми останаха. Тъкмо да запуша тази дупка. Ще чакам монстъри само от едната страна. Ето тук ще сложа един торч, защото може да се спалне нещо. Ето залез. Вече ще почнат да се спалват чудовища. Ще сложим един тук торч. И ще ходим да се бием. И по-добре да запомня, че къщата ми е близо до фонтана от лава. Крипър! Крипър! Това става, когато не игра на звук. Ох, майчице. Добре, че го видях за малко. Ама... После ще почистя дупката. Може и сега да увелича звука, но... Не искам. Ще го увелича другия клип. Ще потърся... овца, так му залегло. За по-късно. Аз знам един трик за скелетите, когато си на нещо от два блока. Тук може и да има спаунер на спаяци, никой не знае. Супер, имаме завъдица. С нея ще ловуваме. По-добре да си прибера в къщата, защото ще става малко така. Не е страшно. Не е толкова страшно, че да... Но все пак да се приберем. Това е фонтана, добре. Ето и е къщата тук. И дупката от крипър. Ето и нея. И така, като мине нощта, ще спреме с този клип. И така. В грешно място. Исках да натисна честа, ама без да искам да натисна печката. Ще взема малко супа. Получих някакво съобщение. И мисля това да е края на клипа. И така. Ако искате, абонирайте се, пишете в коментарите. До скоро! Lately, I've been losing sleep. Taraki Mato Lina.